Дами и господа, добре дошли. Първи епизод на правилно развитие на Танхао 5. Първо искам да ви се извиня, че от 2 месеца нямало клип. Извинението ми е, че просто нямах как, случиха се много проблеми. Имам предвид под проблеми, имам предвид много лоши неща се случиха, не на мене. Нямаше как просто да кача клип изобщо да снимам, защото, нали, това нещо ни други ме ядоса, че не ходихме на море. Ама все пак да. Нямаше и затова много ви се извинявам. Ама много се извинявам. Няма как да ви се извиня, но поне ще има сега клипове. Сега съм в един клан на LaxBG. Якото тук е, че половината от клана са ютубър. Най-много абонати има LaxBG. И да, той има най-много абонати. Следващия е King Troll BG. Той има 7 и аз съм на последно място, който има 967 такова донейт. Напоследък искам Killer Kim, защото килърката много ми помага във войните. Войните пък. И тук ме нападна един много здрав пич, който просто нямаше как, защото както видите 3 магове, 5 левел, 2 арчер, 5 просто няма как да го избягам. Да. Това няма да ви казвам правилно развитие как. Вече от другия епизод, който ще не знам кога, утре, не знам. От другия епизод ще ви помагам как да се развиете в играта на Танхао 5. Ще ви кажа половината неща и да. Това. Искам сега да направим една атака, защото то ни взе, както виждате, доста елексир. Искам само да ви покажа. Много загуби имаме. Значи, тази война между е много хубава. Четвърта. Спечелихме те, но в тази война спечелих много хубави ресурси, които то ми ги взе. Да, просто нямам дума. Прави си бакаката да има магове. То Wizard Tower става 2 левел. Тази кула става 5 левел. Отколко? Да, и това. И след като станем Wizard Tower, ще пусна Мортъра, защото Мортъра ми върши много добра работа. И след Мортъра ще пусна това, което ще стане след 5 часа точно. Защото не искам просто да ме нападат с балони, с въздушни атаки. Изобщо. Сега няма никой, както видите. Аз преди малко влязох да видя дали има някой. То няма. Главната причина е защото е рано 4:30. 4:30. Омага. В 6 часа много хора се събират, особено Лакс. И да, ще направим една лайф атака. Ще са кое ресурси. Аз в принцип плана ми е сега да намеря някой. Например този. Този ми харесва на елексир, но обаче мортала му е висок по ниво.
Този няма как, защото носи е втигнал всичко. Добре, тоя няма как. Няма как, просто но... Добре, искам от рода на той. Защото сега този е идеален. Просто искам, не знам що. Малко купи, малко рисувано от 10 000 ми хареса. Защото той е лесен, базата му е малка. Няма да има нищо в... Ако е! Фак! Тък му да кажа, че няма да има нищо в клан Касъла. Добре, пускам тук няколко арчера. Барбериан. Барбериана. Така. Добре. Правиха се. Тук пускам. Така. Така. И я. Удолу отскоро. И пускаме лоутейката, които нямаше смисъл. Пускаме всичките барберини тук да танкват. Още малко. Фак, спрете се на това. Приготвяме си полшенката, ако има нещо. Фак, шупесто. Да не псувам. Новите правила на YouTube. Новите правила на YouTube! Пускам всички тарчи. По-бързо да свършва всичко. Сега между другото искам да събера с 1000 и няколко си купи. 1260 купи май бях. И ми дава 450 джема. Бъде, че има марки. И между другото барберианите ще стават на 3 левел след 3 часа. Да, това ще е от този епизод. Искам да ви се извиня отново, че няма от 2 месеца клипове, но пък нямаше как. И да, това беше от мене. Това беше от мене. И довиждане.